Баскетболистът на Бероя Петър Загоров инициира кампания за изграждането на открито баскетболно игрище в Стара Загора. В центъра на града има площадка, която е общинска собственост и не се поддържа и използва. Подкрепа на идеята са се записали над 600 души в една от най-големите социални мрежи в интернет. Неизползваема площадка в центъра на Стара Загора е една от причините, които карат баскетболиста Петър Загоров да подеме инициативата за изграждането на спортно игрище. Ние отидохме с момчета от отбора на един турнир в град Раковски, където видяхме, че има изградено такова игрище във всякакви европейски стандарти, с осветление, с места за публика, с настилка пластмасова. И се зачудихме защо в град като нашия, където има толкова много деца, които искат да играят навън. И не само деца, хора от всякакви възрасти играят по училищата наляво надясно. Може да видите строителни какви са дупките, където играят в момента баскетбол. Се зачудихме защо в Стара Загора няма такова игрище и един ден минавах от тук и видях това място, което определено не се стопанисва от никой, въпреки че знам, че то е общинско. По моя информация е предоставено на спортното училище, но явно те не се грижат за него. Не знам дали имат някакъв план да го използват въобще. Но реших, че може да се направи такава инициатива, особено след успеха на предишната ми група. Да се направи някакъв проект и да зарадваме града с едно хубаво място за игра. Набиращата бързо популярност група в интернет пространството кара различни фондации и организации да пишат на Петър Загоров и да подкрепят неговата идея. Вярва ли баскетболистът, че игрището може да се реализира? Сега знаем, че е належаща проблема за бюджета на футболния отбор и всички мислят за това и не отричам, че това е най-важното нещо в момента в града, но мисля, че всякакви такива инициативи и особено в момента както се дига шум покрай това, както се дигна шум покрай миналата група за спасение на баскетболния отбор, тогава успяхме да го спасим, ти много добре знаеш. Мисля, че може да се намерят хора, които евентуално да се заемат с това. Главният експерт младежки дейности и спорт към община Стара Загора Георги Димитров сподели, че обектът е даден за ползване на спортните клубове, но с оглед, че площадката не се използва, той подкрепя идеята за създаването на спортно игрище, стига някой да финансира проекта.